Ало. Гоце, обажда се Методи Ангелов. Как си? Кой? Поведението ти, меко казано, ме изненада. Даже намина всичките ми очаквания. Това с шоколада беше... Нямам думи. Да, съжалявам, мога да обясня. Ти си роден за шоу меме, човек. С Норма ще се смеем. Чувството ти за хумор е феноменално. Ще поженеш страшни успехи, страшни. На вас ви е харесало? Директно ти казвам. Организираме стендъп шоу и искам ти да си един от участниците. Задължително. Супер, да, мога, кога? Знам, че имаш нещо подготвено и без това, така че изненади ме. Да, имам нещо подготвено. Добре, до утре. Какво пишеш? Що не ми каза за кекщата? Какво за тях? За шоколада. Ти си ме виждал как ги правя. Даже си ми снимал задник. Че са специални. От моите ръце само специални неща мога да видиш. Добре, бе, ти осъзнаваш, че мога да си начеш големи неприятности. Ще ме арестуват, че правя най-хубавите кекщата. Да, осъзнавам. Знаеш, че аз съм ти съучастник. Подава си ми веднъж брашното и вече почна да си приписваш за свой. Абе, че ти ги доставях, бе. Ако ме бяха хванали... Ще похваля, че си направил най-хубавите кекчета. Добре, ако сега дойде полиция, какво правим? Тя вчера беше тук и отиде за Амстердам. Не бе, ако почука някой на вратата и ни изгащи. Мълчи. Мълчи. Буба е, чувам ви. Влез! Идвам за огледа за дупката от изстрела. Коя дупка? Кой изстрел? Ти толкова ли си тъп да стреляш? Можеш да се гръмнеш. Аз от една страна се гръмнах. Не! Ти осъзнаваш ли какви са тия кексчета? Да, много добре знам какви са тия кексчета. Аз не помня да съм ти давал. Ти не си бил тук, когато си ми давал. Трябва много да внимаваш тия кексчета. Добре, тате. Ти какво толкова пишеш цял ден? Утре шоуто, а нямам никакво време. Какво шоу, бе? Вчера ми се обадя Методи и иска да отида на стендъп шоу. А имам само... Това. Я? Вярваш какво станало на вечер? Излизам с една супер яка мацка от Tinder и решавам да я водя в най-скъпия ресторант. Подготвил съм се аз, риска, панталонки и ступани. Отивам, брат, и гледам в далечината един туфлек се задава. Вика, Тони! Туфлек и поръчва. А то скъпо, скъпо е, тя поръчва и поръчва. Тирамисото 40 лева. Майко, там разори си, викам аз. Какво да правя, какво да правя? Отирам до туалетната и не се и върна. Абе, какво ти е, бе? Шоуто на Коце до вечер. Да, знам. Това е супер. И? Страх ме да не се изложи. Що бе, какво? Той не е забавен. Ние се смеем на смешките, защото го подкрепиме, ама хората ще се смеят на него, не на смешките. Тони, за шоуто къде ще бъде публиката? И след там да ги сложа. Тук ли ще е шоуто? Да, бе. Нали ти казвам, няма какво да се притесняваш. Ние сме в наши води, значи. Да, ония ден на паркито беше супер забавен. Страшни смешки пускаш.
Така ли? Ти помниш ли някой от смешки? Ами не, ама беше супер забавен. Бил е супер забавен, защото сте изяли достатъчно кекшета, за да е забавен. Не. Ето вижте. Знаете ли как се казва на електротехник, който е над 40 години? Чичка Джир. Добре де, явно не е толкова забавен. Вижте какво ще направим. Ще стимулираме публиката. На всеки зрител по едно кексче. Така всички ще се сцепят от смях. Не. Ако искате да го подкрепите, ще му кажете истината. А не да му кажете, че е забавен и да не е. Един човек добива увереност за своите способности едва когато някой повярва в него. С този тласък той ще добие самочувствие и така ще развие таланта си, ще достигне до върхове, които никога не е подозирал. Знаете ли Джим Кери, историята му? Когато бил малък, Джим Кери бил стеснително момче, което се измъква от всякакви ситуации само с смешки и с хумор. Той така раз... Аз не участвам в това. Споко, брат. Тя изобщо не разбира мъжката солидарност. Айде, черпиме една количка от мъжка солидарност. Задръж рещ. It's gotta be against the law to look this damn good. Cause baby I feel real good and I wish I would. It's gotta be against the law to look this damn good. Everybody watch out. Watch out now. I'm ready for a good time, and I came to groove. The whole band's here, and we came to move. Got a fresh haircut and two new shoes. We're here all night like we got nothing to lose. Здравейте, заповядайте, комплименти от заведението. Здравейте. Приятно гледане. Заповядайте. Комплименти от заведението. Да ви е сладко. Какво си, шампионе? Успех, момче? Успех. Мерси. Да ни разбиеш тази вечер. Разбий ни. Мерси, мерси. Айде. Айде. Извинявайте, вие да не сте... Вие да не сте Кирил Бомбата? Не съм. Ти си Кирил Момбата. И да съм. Аз бях на едно ваше шоу и се разцепи от смях. Ми така и трябва. Е успех. Няма нужда. Охо, Рози. Едно кексче. Не, благодаря, на работа съм. Аре бе, какво толкова? Който ще ме разсмее без кексче? Здравейте! Да почерпя едно кексче. Благодаря, не ям сладко. Опитайте, домашни са. О, супер, мерси. Супер, мерси. Да ви е сладко. Това е хубаво. Кой спи повече, мъжете или жените? Истината е, че жените спят повече, защото мъжете как се будим сутрин? Аз ставам, 30 секунди вдигам завивка, да не я боля да не ставате черви. Не вървя по маркета, аз се пускам като анаконда, да няма никакъв шум. Предата си ми пръст, едвам, да не скърца, минава покрай нея. Чешмата на капки, да няма резонанс. След това мачът се гледа безшумно, ако вкараме го оправя така. Как се боли на дамата? Става, удвива се и вика, спиш ли? Какво мога да правя? Аз не къркам за удоволствие, след това става. Готов ли си? Много ми е притеснено. Не знам дали ще се справя. Спокойно. Просто бъди себе си. Уверявам те, че всички ще се смеят. След това събори, почва. Търси завивки. След това вика, не мога да намеря две еднакви възглавници. Казвам, ще спре да му шама, само и само пистила нещо да си ляга. Но най-лошо, като звъне някой по телефона, обикаля цялата къща, говори. Накрая идва от тебе, сяда, говори, вика, а той спи. Това от мене, мили хора, страхотна вечер ви желая и се наслаждайте на мега шоу.
Благодарим на Кирил Бомбата! Сега, дами и господа, следващия ни комик. Това му е първото участие, но съм сигурен, че няма последното, защото... Ръката ми верно не изглежда така. Коцо, седа да е твой. Здравейте. Аз се вървя оня ден по улицата и се срещам с едно извънземно. И му викаме, ти си извънземно. И той вика, не, бъркаш се. Да, и после след това извънземно се води на неговата чиния и той ме кара там из космоса и му справя за България, за всичките неща, които се случват тук. И той вика, добре, няма така се омай. Биги, брат, брутален си. Ти що гледаш така лошо? Човекът ги разцепи от смях. Ти осъзнаеш ли какво се случи? Знам, че ги убих направо. Не ми хареса десерта. Просто беше жесток. Жесток. Нямам търпение да го направим пак. Да го направим пак. И ще имаме възможност много скоро, защото ще участваш във вечерното шоу. Вечерното шоу? Вечерното шоу? Вечерното шоу. Шоу. Вечерното шоу? Вечерното шоу? Косата ти е толкова мека. Много ми е. Вече за мен е удоволствие да гостувам в предаването ви. За фотография? Да, само че на блокнота. Ти себе си не мога мотивираш да напишеш книга. Нищо не мога да правиш.